Се радвам, че труда на момчетата, труда на спортно-техническото ръководство и на всички се увенча с успех. Поздравявам треньорите, поздравявам всички момчета за всеотдайната игра и за невероятния футбол, който ни показаха днес. Върнаха нашето самочувствие и показаха, че това е истинското лице на ЦСК. Така трябва да играе. Видяхте колко положения пропуснахме, как играхме. Страхотна фиеста. Много се радвам и благодаря на всички. Преболедувахте ли окончателно така футболната така си? Това не може да се пробудува, защото с това се занимаваме. Това е толкова сложна материя, която, как да ви кажа, това е постоянно нещо, но виждате, че ЦСК излезе от кризата, ЦСК играе добре, радват своите фенове и аз мисля, че с Бешикташ стадиона ще бъде пълен. Благодаря на всички фенове, които днес подкрепиха отбора. Видяхте, че нямаше скандали против ръководството, подкрепиха действително футболистите, така че призовавам ги всичките да дойдат на добре дошли на матч Бешикташ, за да може да бъде. Преди седмици видях господин Живков, както вече сте колеги с Емил Костадинов на ниво изпълнителни директори. Как върви вашето сътрудничество, въобще работата? Няма и не е имало никакво напрежение с нито един от спортно-техническите директори, който е бил назначен. Единственото нещо, което иска да се помага на отбора да върви, да играем добре като днеска. И това е. Няма значение кой ще бъде директор, изпълнителен или нещо, някаква друга длъжност. Искам ние да побеждаваме и да радваме нашите фенове и нашите гледачи.